Е, може би нямаше да звучим ужасно, ако някои от творковци в залата не свираха с едри кекави щипки. Какво каза палячо? Едри кекави щипки! Е, тези бебчета не са само за шампионски концерти! Хайде, лами, старче, елами! Не, хора, нека се успокоим и да посвирим. Аха, сега говорещото сирене ще ни дава акъл. Стоп! Знам, че напрежението ви е в повече.